Здравейте, приятели от YouTube, аз съм Марто. И днес, отдавна не съм качвал клипове, реших да кача днеска. Ще ви покажа само в един сервер моите две къщи, където съм се развивал. Играх в Texture Pack на Inventory Time. Вот не знае какво е това, време за приключения. Сигурно много бавно говоря, както и да е. И тук виждате две къщи. И тази стана моята. Ако се махна Texture Pack е готино. Така става. Ето виждате. Имам резиденция, така че никой не може да ми я изгрива. Това тук е нещо като басейн и рекичка за лов на риба. Ще направим после шезлонги. А това е площа за буклук. Просто хвърляте айтема. Не трябва да оцеля обаче. Трябва да оцеля тази точка. Така, хвърляте айтема и той като се ремулне, нали, админа е там, който тъкне ремул, айтема изчезва. Едно интересно как ще... Аз пенстрон с Texture Pack и строях цялата къща. Интересно ми е как ще изглежда с Faithful. Той е близък до... не Faithful. Faithful, той е близък до Default. Ето както видите. Много яко се изглежда, само че обаче един проблем има. И тук мисля да сложа стъкло. Стане по-късно. Ето сама забравих да покажа. Като някои руски войни съм. Ветри картофа. Тук имаме резиденция, но и те тук нямат, тъй че по всяко време, ако наядосат, мога ги ограбим без никакви проблеми. Ето вижте. Има текучи. Ето цъкам, да се вади. Даже го оставих да се дави. И ето аз му убирам нещата, обаче после пак ги съсявам. Текуча ако бутна е тук, да направя малко голяма дупка. Е така. Като го бутна вътре, той ще се отдави сега. Ето няма въздух. Тук е тяхната къща. Някой често са забрали да ги привейтнат. Тъй, че мога да натворя всичко. Някой са привейтнат. Не са привейтнати, предния път бяха привейтнати. Както и да е. Който ще удави ли? И още си стоиш тук, значи. Ама ти ходиш въздух и аз така мога. Не, както и да е. Хапна малко главно. Това мисля да бъде за този епизод, защото исках само да ви покажа как съм се развил. Тук живея с други още. Ще се спя малко вода. Така. Кой друго? Такъв печките. О, да бе! Леле, още ни е махнато. Тук сложих една кофа с лава да пече и вижте хора, вчера я сложих, минаха 12 часа, а тук все още не е махнато нито половинката. Леле, лавената кофа много държи, бе. Толкова много неща мога да изпека с една лавена кофа. Камък мога да изпека. Колкото си искам. Един стак. С една кофа от лава. Не кофа от лава, тя кофа пълна с лава. И си променя Texture Pack.
Бърках. И сървъра си е як. Спална е як. Също да ви покажа. Ето, тук е спална, като нали дропва ви, тук се пише Craft to Legit, така се казва сървъра, екипнато Legit. Тук това най-ме извини, като го прочетох. Диана Учента, гадже на Owner, това най-много ме изуми. Не знам каква е по принцип, Owner ли каква е, но обаче ето се пише. Информация за Tolegit команди в Tolegit. Ами виждате, тук много готино е направим това като купченца. А това са портали. Тоест портали, как ви кажа. Тук е PvP-то, тук е гейма. Тук може да събирате пари, като са биете срещу мобове. Skyblock има. Всичко си има този сървъра. Тук е евент, не, това е блок евент. Това е survival game, когато искате да оцелявате. Това е Netherworld и Event World. Я да видим точно нов портал. Event World. Нов портал. Ред на евентите. Евент 1 е честове, евент 2 сплев, който това не знам. Лабиринт, джамп, шейк 3 пъти. Който е шейк 3 пъти е. Леле. Не разбирам, обаче. Това е яко. Това торти ли са? Оле, те са могат да седят. Аре, аз взелах торта. Това ли е джампа? Той аз много мина е така. Какво е това? Какво е това, бе? Че ми е интересно. Това. Сега искам да скоча на това.